Съжалявам за прекъсването, трябва да похапнем малко. Така, продължаваме с губенето. Намазахме вече с грес. Подвижните елементи на силиконовия барабан. Разнесахме греста. Следващата стъпка е монтиране на изпечително средство. Естествено, може малко да почистим преди това стълбочинките. Поглеждаме сифоновото чорапче. Оценяваме, че е в сравнително добро състояние. Няма нужда от подмяна за сега. Монтира се с керамична печка, гледаща надолу. Така. Следващата фаза е пластините с пружините. Казваме, това е лява. При положение, че печката се монтира в тази позиция, тук може да се види буквичката L, тук на другата е съответно буквичката R. Не знам дали се вижда. Като погледнем принтера отпред, това не се пада лявата страна, т.е. лява идва тук. Така, пружинката с помощта на отверка я вкараме в оличето й. Което е, както се казва, малко тънки. Пристъпваме към монтажа на втората пружинка. По аналогичен начин. Така. Останаха пружините, пластините, които служат за повдигача. Сравняваме, тази е дясна, тази е лява. Като гледаме принтера отпред, тази би трябвало да е тук, лявата. Пардон. Да, върху ръцете. След повдигане на пружинката, пластината се намести. Повтаряме упражнението. Остана да монтираме капачето. Леко припозване, припасва се. Вече се на място. Два броя болчета. Велики инструмент. Не е нужно да стягам прекалено много. Така, печката е готова за обратен монтаж. Преди това може малко да пречистиме. Това е семестонер, няма смисъл. Стените на принтера, те обикновено са засипани с тонер, след като работят дълго време. Тонерът така иначе е добре заварен. Оставям това сега. Ще почистим малко от него. Пристъпваме към монтиране на печката. Зъбните колела се монтират от тази страна, както е видно. Тази платка
както се видя от начало, гледам сам. Това не определя позицията. С леко до наместване гледаме щипчета да се паднат. Ето, да спада. С тази страна малко трябва да нагазиме. Така. Някой нещо ми пише, но точно в момента не е подходящо да му отговоря. Тук имаме малко разминаване, което се надяваме да се намести. Да, просто колелото не влизаше както трябва. Първо фиксираме болчетата, без да ги стягаме, тъй като имаше нужда от малко наместване. И не е добре да ги изтърваме. Това болче е малко тарикатско. Помощта на втора отверка заради по-добрия магнит. Си го наместваме в фолия, след което стягаме. Така. Да ми гледам. Следващата стъпка е да прекараме белият кабел, белият захранващ кабел по фолиите. Той така ли иначе се е изкривил с времето и сравнително лесно пасва. Тук идва ред на манинките. Това е масата. Ние може накрая да я сложим, дори понякога е по-добре да я оставим за накрая, да не се пречка. Прекарваме манинките в либлото. Сега ще ги ставим така, за да могат малко да ги прибера. Големия го слагам умишлено последен, за да може да придържа малките, които имат лоша навик да забягат. Включваме.
Сравнително окей, но ще работи. Контакторите са направени добре устойчиви, т.е. ако не се пресилиме, не би трябвало да можем да го включим на грешно място. Ако не за първи път, можем да броим контакторите и така нататък, но с малко елементарна логика те просто се отиват кой къде трябва. Проверяваме връзките още веднъж, за да няма драми от тях. Така, тук сме окей, тук сме окей. Можем да сложим горния капацитет, който е по-достатъчен за тестов пробег. Ще го обърнем така да се вижда. При поставянето първо трябва да припаснем пластините, които бъдат управлявани от самите пак. Тук има едно пачкиче, което добре се вкара. И като знаем, че от другата страна е място за болченце, ако то се е допълнено в леглото, значи сме супер. Завиваме болченцето. След това вдигача го прихващаме. Този подигач служи за закрепване на тонера. Тоест чрез механизъм, това е така наречения механизъм, един купол се закрепва на тонера. И стане по-добро сцепление. Сега вече може да включим компютъра, за да видим дали ще работи. Ще му сложим малко листа. Тук лампичката малко не се вижда поради голямото осветление, ето светим зелено, няма драми. Пускаме тестова страничка. Тестова страничка, мина окей, няма намачквания, изглежда супер, печата се много добре, мастилото се е добре изпечено. Следващото нещо, което може да погледнем, е принтерът шопена. Така начината поемаща ролка. Поемаща ролка разглеждаме. Виждаме, че има някакво износване. Реално в нея има малко живот, но съвсем скоро ще спре да работи. Не е добре да оставяме, така че ще си поръчаме и поемаща ролка.